Па ни го е както мен. Ама он не иска да го прави. Наскоро си. Давай. Много го изкарваш. Много го изкарваш, не че значи. Няма баш. Няма да пали. Няма ти тук научи. Може да пръсна, съпълни се пален. Опа! Ей бе! Опа! Бебки, дупки да тя, те ненормални. Кой ги направи? Тречката кой? Ей! Вижда свинска работа. Не мога. Не е изтекла водата. Има вода на сега. Дай го изкараме на сух.